След като преди 7 месеца от Asus обявиха идеята си да пуснат на пазара малък, не особено скъп и удобен нетбук с тъчскрин, той е вече факт. И между другото се очертава като един от най-успешните опити до сега да се създаде такъв хибрид. Asus T91 е уникална симбиоза между две съвсем различни по рода си технологии. От една страна той е компактен нетбук, а от друга страна за секунди може да се превърне в таблет. 9-инчовият му дисплей го прави малък, лесен и удобен за пренасене където и да било. С завъртане на дисплея му ето по този начин, моментарически получаваме един много красив и удобен таблет. И понеже този таблет идва с операционна система Windows XP, където в System Tray има много малки иконки, които са трудни за докосване с нашите дебели пръсти, от Asus ни дава в комплекти тази химикалка, с която лесно може да се работи. Но толкова за дизайна, но нека погледнем какво всъщност има отвътре. За улеснение в забързаното ни ежедневие от Asus ни предлагат и вграден потребителски интерфейс с 3 различни панела. С натискане на ето пак топче тук и след като изчакаме, разбира се, лекичко да зареди цялата система, ние се прехвърляме в първия панел, който ни представя бърз достъп до Internet Explorer, някакви бележки или достъп до нашите лични снимки, които се появяват ето по този начин. И чрез тази функция тук, примерно, ние може да си ги местим или да си ги разпределяме където и както искаме. Връщайки се обратно в първия панел, ние лесно може да отидем с едно предвижване на тъчскрина във втория панел, който ни изстрелва в облаците, както виждаме. Тук лесно може да се персонализираме цялата тази функция, като си дроп и драгваме различни програмки, но може би един от минусите на този Asus е, че наистина малко бавно зарежда. Докато се премества тази програмка, ние може да се прехвърлим отново в операционната система Windows XP. Нетбукът таблет на Asus е толкова малък и удобен, че ви позволява да го държите в едната си ръка и да четете книга в продължение на 5 часа. До толкова издържа батерията му. Поради липсата на CD или DVD-ROM, от Asus ни предлагат и 16 ГБ SD карта. Толкова за тази машинка, впечатленията от нея може да споделите в сайта.